и двамата с панел сме редакторите на Нулатия брат. Здравейте, аз съм Борислава. Здравейте, аз съм Бокша. Твоята идея в живота, това е? Гледа ли ни някой в момента, за да знаем дали да говорим или... Правим списание за нашия роден град. Искаме да показваме града такъв, какъвто го виждаме ние през нашите очи, които понякога, тъй като сме на 20 години, понякога могат и да имат грешна представа, но... Обичаме да казваме, че превръщаме фона в детайл. Или че пишем за този град, който е винаги тук, но за който очи да закъсняват. Не е известно. Стои долу от тези. И това е по-голям граш. Всъщност разбрахме, че това са хората, които са свързани духовно с града, които го обичат, които са обичали някого там или пазят в спомените си нещо мило към този град. Разбира се, това не е физическо ограничение, в смисъл това да си поръвчанин. Това списание има усилия, в които дори сме го финансирали сами себе си, когато нещо не е достигало, за да излезе. Но пък намираме голям смисъл в това и тази награда е поредното доказателство, защото ние започнахме, както Илия каза, като регионална медия, но вече имаме някакво национално значение и сме много благодарни за това. Това е списание, което заслужава да бъде във всяка една библиотека. Защото това, което предлага, е да се интересуваме не само от героите на нашето време, но да се интересуваме от паметта на този град. Защото нищо те направиха списание. Списание на вечер, днес сме на премиерата на 11-ти бой. Ако не ви е харесал някакъв текст от нашето списание, може да го написувате, няма никакъв проблем. Списание 032 не е просто обикновение ежедневник. Ами, всъщност ние излизаме от две години, през 2015. И сте над нещата, като гледам. Тайната е именно всичко това, което вече е казано, без да рушим традицията, ние да го кажем по нов начин. Това е много странна ситуация. Ако си свързан с този град по някакъв начин, си поривчанин. И в този смисъл аудиторията не е някаква географски затворена само в Пловдив или в България. Се опитваме то да бъде, бих казал, дори глобално списание. Ами, млади хора, не бягайте от трудностите. Даже се засилвайте към тях с пълна скорост и ги срещайте. И чрез тях и тяхното преодоляване ставайте по-силни всеки ден.